Здравейте, приятели! Днес започва още един влог. Тук при мен. Само че моят влог в Бургас ще бъде Бургас. И не ми се става. Обаче трябва, за да се облека. Това ще ми се случи след малко, обаче. Когато малко си храна. Защото вчера много стигнах. Много изморих и искам да си играем. Надявам се, че камерата снима. Поправила си бикините ми. Много важни случаи. Да. Няма как да снимам видео сега. Аз снимам, така че ставай. Айде сутрешна рутина. Две минути. Там са тук. Хайде, хората казаха да ставаш. И да си теглиш душа. Ако наистина сте го казали, не ви се става. Копин така каза. Ако наистина сте го казали, аз тогава трябва да изпълнявам желанието си. И днес трябва да снимам. По някое време трябва да снимам. Ох. Аз вече станах. Виждате ме? Ме почти отзад. И сега ще се проведем в прилични видове. Не знам камерата къде да е по пръст да се виждам до еднаква степен. Но само да ви кажа, че душа е най-прекрасното нещо, което се правя. Гледаш видеото и после да. Аз подпирам камерата тук, за да мога на други края да се виждам. Сега се виждам, но искам малко да се потегна. Защото искам да кажа, че от някои коментари подразбирам. Съжалявам, ако чувате този звук, но това ми е будилник. По-правилници. За да ме буди. Ето, който се вляко от тялото си, сега трябва внимателно, без видео. Добре, няма как да стане видно да виждате. Обаче начини и по-бързи. Извинете, но току-що се изкъпах и в момента изглеждам потресаващо. И си взимам дрехта за обличане. В някои молове, вижте как си ги направим плътниците. Мога да ти покажа дрехите.
Ето вижте как сте го направили. Аз по принцип така ще го облека. Но не пред вас. Защото това трябва също да го хвърля на голек. Съобрази начина. Така че не знам. Днеска ще ходя да закусвам. Ох, май се обърках. Обърках се на известните кафенета. Тук в България. Той Бургас е столица на България, да? Тъй така го облякох, че не можах да усхвана цаката. Повечето хора преди са се обличали този грубоват начин, както аз в момента се облича. Мое не е грубоват поне. Принцип. На мен потника не ми стои много комфортно, не ми стои така. По принцип. Но сега няма малко да завиждам, защото трябва да си облагащите. Даже ви ги показвам някои дрехи, както си седя. Няма как. Спокойно вече се обличам. Извинете, но беше баба ми. Няма как да не провали видеото. Да, защото може би ще отрежа. Но ето чорапи. Давай по-завързано. Добре, имам една минута, за да сляза долу за закуска. Една минута. За слизане на една закуска и трябва да побързам. С обличането някои работи може би ще пропусна да ви ги покажа. Но навърна е това. Тям всичко виждате. Огромното нещо, което ще не стои. Блуза. Това е попълка. Има хубав попълник, естествено. Ето така. Някой може да не е гледал първия ми влог. Но ще има още влогове. Ето тук където са. И вечер ще ходя на Бакин парк, където има участие. Знам колко хора ще дойдат на фенсарщите тук. Но това е стаята, в която сме настанили на две легла. В принцип едното е за Дав, сестра ми, обаче тя замина за друга държава. И не дойдем, по принцип. Само знаете, Дафни, моята сестра, аз се казвам Бул. И имам артистичен псевдоним Мариела Лахлева. По принцип, ще да пътувам с Дафи, но бяха сте съгласни след нейната почивка в Ловеч. Тя отиде в Ловеч. Аз съм в Бургас. Не знам на колко мили от там, където съм. Е тя. Сигурно и тя разглежда. Предположих, защото няма какво правя.
няма как. Понякога и аз самата си говоря сама и... Да. Последното нещо, което искам да ви покажа е тази вълска. Изглежда точно като знамето на Бургас. И я нахлозва. И съответно с това приключва нашето видео. Така като я облека. Така намушках се в нея. Бъде си ядата. С това приключва видеото. За днес. Абонирайте се за канала ми, дайте ми на палче. Да ви покажа. Палче нагоре, абонирайте се, цъкнете камбанката и чао!